Здравейте с прогнозата за времето. Валежите постепенно ще спират, а над южните райони по-късно и слънцето ще се покаже между облаците. Облачно обаче през целия ден ще остане в северна и източна България, където и слабо ще рами. Вятърът ще е слаб до умерен от изток, а най-високите температури днес ще са от 8 до 14 градуса, в София около 11. При вечер от юг ще започнат нови валежи, които тази нощ ще обхванат цялата страна. В планините по високите места ще прехвърча сняг, а в по-низкото ще вали дъжд. Ще е облачно и смъгли над Стара планина. Към края на деня над Родопите и Пирин валежите ще се усилят. На връх Мусала максималната температура днес ще бъде минус 4 градуса, а на Рожен около плюс 2 градуса. До края на седмицата валежите в страната ще са често явления, като с прекъсвания ще вали, и то главно в Западна и Северна България. Утре повече слънчеви часове ще има в източната половина на страната, където ще се усети и затопляне. Към края на работната седмица времето ще застудее, като това по-чувствително ще се усети в събота, когато в северните райони дъждът ще преминава в сняг. Такава е нашата прогноза. Желая ви един много хубав и успешен ден!